забързан си, не виждаш как тече живота ти, но помисли за душата си, когато дойде Бог, къде ще си? Защо ли се залъгваш ти? Този свят ще изгори. При Исус, ако стоиш, знай, ти ще се спасиш. Време ценно не губи. Ей, човече, чакай малко, спри и ела с мен, да ти покажа гроба на Исус, там за нас заспа, и на камък положено агнето, това е любовта. Ей, човече, чакай малко, спри и ела с мен, да ти покажа гроба на Исус, вече празен е. Той възкръсна и ще дойде пак скоро в този свят. Защо ли се залъгваш ти? Този свят ще изгори. При Исус, ако стоиш, знай, ти ще се спасиш. Време ценно не губи. Ей, човече, чакай малко, спри и ела с мен, да ти покажа гроба на Исус, там за нас заспа, и на камък положено агнето, това е любовта. Ей, човече, чакай малко, спри и ела с мен, да ти покажа гроба на Исус, вече празен е. Той възкръсна и ще дойде пак скоро в този свят. Ей, човече, чакай малко, спри и ела с мен, да ти покажа гроба на Исус, вече празен е. И на камък положено агнето, това е любовта.